принцип знаете, че не обработвам клиповете на Paladins, обаче благодарение на desktop.bg този клип ще бъде едитен, така че знаете ми кода за отстъпка, може да го използвате. Venom, desktop.bg, ако си купувате нещо готинко, аре, приятно гледане. Здравейте, пичове! Снимам ли в момента? А, да, снимам в момента. Тук при мен са Доги и Влади. А, Влади, ние двама сме фанкова. Ние? А, ние сме три фанка, бе! Ние сме три фанка, бе, брат! А, ми се кай, верно. Е, ще трябва игра... Ти ще трябва играеш демич и аз, може би. Не, аз си купих каутъра, защото съм си баш фанк, брат. Е, бата, аз сигурно стрес съм си фанк, защото съм си дигнал, съм си намалил кулдаун. Значи Sky е предсакан, откъде я знам, брат. Sky не мога да играе нещо друго, освен фанк, принципно, брат. Е, аз съм задължително такова, брат. Не го, аз фолвай казах ти. Аре, чочка, умри, брат. А, те, не, бете техните кинеса, че, нали? Е, не го? Ние ги изнесахме, бе. Ей, майк. Аз дори не знам между срещу кои играме, знаеш. Не сега видях. Не бокуци. Некъй мизърняци, бе. Охо. Охо. О, кинастен. Успех да ме видят къде съм, бъд. Ти верно си баш за теб. Аз играх само за тех, бат. Бат, това е някаква нова мета, три фанк. То стън, бат, то стън, какво ми направи? Не, тук е, бат, не знам. Мой гнус. Ох, кинесата им, леле, на 5 кръв съм. Не, некой му би много брутал. Леле, не можах да се измъкна на време. На малко съм между другото от ултата ми. Браво, браво, браво. Охо! Не знам. Е, чак пък толкова да помогна, не повервам, бат. Уши ми е мейн коса бос. О, имам ут. Е, човек, техните фанкери са много дразнищи. Много биги, бат. О, не. Пип! Oh, а, убих губата, тък му го убих. Пива съм. Е, не можах да му се измъкна, бе. Е, и то, и двамата ута едновременно, аре стига, бе. Нема, много ме пребаха тук. О, не, и ута на кинеса. Какво направиш ли тук? Битър, така и нещо здраво, бе, хора. Спокой, бой. Аз ще умръвате. Дева. Пипа, отида отзад. Никой не влезна в ута, аз сега съм глупак, бе. Само че аз би трябвало да мога да се махна от това, за да ги фланкна брутално. Принципно. Как му ме стънне точно сега, бе, бат? Е, би му майката, как филнахме. Дева, много се мраза, бат. Дева, лута на тази. Много ги пропускам, брато, много ги пропускам. Много спиши, човек, не знам. Аз не ги оцелвам всичките, защото игра от дивана и съм легнал, сеш се. И е супер неудобното. Тяхна ти ви убий, тъпи, човек. Това, трипл килла. Отивам да фана кинесата, между другото, че много ме дразни. Ти, защото ме наберезал. Не, от тук беше. Не, това е. Фак, кой ме... Кой ме слоуна? Оф, толкова... Охо! Бат, чувствам се много готин с Иви, бат, кам ти? Готин, мотин. Ме от 500. Айде. Браво, доджи. О, този със ултим. Добре.
То пребали се ли така ми струва? Не, просто ми стъна много късно. Ето Пипа, Пипа трябва да умре, убийте Пипа. Бейт, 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 мейт! Аре, бутаме, бата, зави. Само по мен пие топ 5 раз, бе, човек. Добре, бе, никой не успя да го пие топ, бе, брат. Кой е за кофе? Макорта, бе, брате. Е, нормално ти си хилърта, трябва да те убия. Какво? Как? Обясни, никво лайка, бат. Его, бат, ей, бат, не логиш. Бат, ама когато си само мене ме концентрират, бе, дай, бе. Еми, то логично, тебе те биеш, те сваля с два хита, бат. Дърпат един, удари си до там, бат. Нормалка, и аз ако бях макота, щях тебе те дърпам. Те мога ни бият по-лесно, бата. Фак. То съм преба. Пребах ти много това. Охохо! Айде, айде! Направо ги размазахме, бата, това беше много силно. Биваме ги, биваме ги. Добре, пичове, дайте един тъмп зъп, защото това е първият клип, на който правя някакви готини циганики, моля ви. Не, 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 после виж, много съм гнусар, брат! Брат, и сега ще има пак коментари в това клипа. Ах, ти мръсен продажник и тъна. Спонсорираш Паладин с Букулука. В Паладин вече има реплей, копия на Overwatch. Да, между другото ще видите накрая Paladins имат Play of the Game, надявам се да... Да, ще ми видите моя Play of the Game. Тоест ти искаш да кажеш моя Play of the Game, сигурност не е на Доги Play of the Game. Със сигурност не е на Доги, това мога... Да, мога си заложа... Де я знам, брат. Не знам какво... Мога си дам YouTube канала, ще кажеш на време да го загубиш, брат. Дам си паролата на YouTube канала, ако не е на Доги. Бая съм confident в това. Бой! Бате, мене ме фаща маколата и ме разцепа, бате, никой не ме пази, човек. Ти си нещастен, бате. Хубаво, значи аз се разбавя с това, бате. Мисля ли си? И вито, къде изчезнал, ще е във газа. Бате, Пип! Пип е нещастник! Ей, поне убих Пип, бе, басвам момент. Раното е сам бай да бе. Аре бе, майка ти дева! О, фанахия бат. Уф, тъпли съм бат, тъпли съм честно. Е, не можах го цъкна лута! Ей, дева! Не, лута ми не мога фана това. Леле, какво нап... Какво направих? Самоубих се, бат. Аз имам лут, момчета, момичета. Правим им ето филм. Оф, то с неговите стънове. Естествено, няма се телепортирам. Мерси много... Мерси много, Valve. Моджанг, мерси много, Ноч. Мъжпен, джеб прева играта. Джеб прева играта. Не можах да се телепортирам заради него. Аре ги фланкнеме ти от дясно, аз от ляво, искаш ли? Аре, първо кинеста обаче. Първо кинеста правя. Значи аз дясно ти ляво, окей? Тоест аз дясно ти ляво. Аз брат, ти каза, че ще ходиш от ляво. Добре, няма значение, брат. Аз го пропускам Бомб Кинга, директно ти имам към кинеста. Е, при мене. Фанахме я, принципно. Е. Аз правих хилито. Умря. Мене ме убива и затова сега ще загубим играта, бе. Бихме ги между другото. Принципно мога ти кажа, че ги бихме. 80 на нещо, 90% сме бъдат. Маколата на това. Няма как. Маколата на...
Няма как. Е, това се видя на клипа, това беше по-невъзможно от Роберто Карлош гола, брат. От прек свободния. Естествено, че му вържи сута на тоя лайнер. Браво е, Доги! О, не. Аз умирам, аз умирам. Биг биги, бе! И даже му биг балкинг баш на края. Уу, ля-ля! Дайте видим кой е плей в The Game. Какви си тия гуфси? Мазач. Кво направя? Сигурно си цъкнал едно бутонче, сигурно. Ута. Ута? Да, ута. Ута, да. Леле, какъв силен, какъв добър играч. Бро. Добре, пичо, надявам се клипа ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте им палец нагоре, напишете долу в коментарите, че сте пера си и това всичко мен чао.